И здравейте хора, аз съм Fortnite Guy. И днеска хора ще играем на гроба карта. Значи тук трябва да... Какво? Същото ли? Защо? Трябва да видя в стоката какво има. Окей, нищо няма. Защо? Значи хора, аз играя на компютъра. Да, вие виждате. Защо? Рвен! Колко? Окей. Добре, вижте хора, моите животини. Да, чакайте. Животините не са най-добрите хора, но са много добри за мене. Защо? Кирето си да... Значи хора, тук хора, аз се опитвам да правя мисиите за босома. И почти го имам. Фрула, пингвино, бла. Окей. Добре, няма да пеем сега. Мамале, това ще бъде денят, дето трябва да получа босома. Значи, трябва да събера 500 ягоди. Добре, предишното беше 50. А сега па 500. Да, 500. Имам ли още? Да, имам. Още ягоди имам. Мамале, пръстът ми. Мамале. Хора, да, ще отидеме на квеста. Да видите, хора. Вижте. Вижте, 500. И аз съм почти там. И правя... Мамале. Не искам да скипна квеста, че нещо ще стане. Ако го скипна, не е добре. Добре, не ми трябва стробери, не ми трябва ягодовци, но ще ми трябва. Хора, отивам да пия вода. Тук съм, хора. Мама.
Ма аз какво правя? Я. Добре, взимаме стробери. Аре бе! Най-сетне. Все пак да кажа, че това е моя акаунт на компютър. Компютърът е на баща ми. Let's go! Направих квеста! Направих квеста. Мамале. 500 ягоди. Вече ги събрах. Мамале. Добре, какъв е другият ми квест? Хора, почти имам бомбосма. Добре. Мамале, толкова много пари ще харча. Мамале. Аз какво съм ял? Аз не знам и какво съм ял. Трябва да бъде вътре във фермата ли, бе? Ма не искам. Значи, колко е часът? Значи, хора, най-сетне. И сега... Фрула, пингвин, бла. Мале! Значи, хора, аз ще ви разкажа едно нещо. Добре, да ще ви го разкажа. Значи, за тия квестове ги правя от много време. Арбе! Това... най-сетне. Трябва... Защо, мамале? Най-сетне. Посадих тия работи. Абе, не бе! Колко... Добре, какво има още в стоката? Бамбук, тиква, няма нищо добро. Мага. Добре, сега отивам на тук, че съм го експенднал. И сега гледай, така ще го спамя. Да, хора. Ще видим колко ми остават на квеста.
Шум квест. 56 ми остават. 56. Хора, 56 моркови ми остават да сложа. И вече имам бомбос. Мамале, аз правя това нещо за няколко дена и съм стигнал ето тук. О, керет си. Мамале. Керецит, моля та. О, не свършвай. Айде, let's go. Значи, вчера като си тръгвах за село, и аз съм си на село, да, не знам. Сега ще изчакам тук. Вие си мислите, че аз се шегувам. Не. Трябва да чакам 2 минути. Може би ще отида тук. Значи, тук имаше Take this plant, take all of my plants. Значи, вижте какво имаше в стоката. Това 200 робокса. И това. Я чуя да видя. Какво може да ми даде? Искам Honey Fountain. Искам Queen Bee. Искам нея. Добре, май стоката е тук. Да, май стоката е тук. Нали? Добре. Какво правя с живота ми? Не, по-скоро с парите ми. Какво ги правя? Аз ги правя на нищо. Тия пари. Да, аз ги правя на нищо, защото имам 42 милиона. Корсит, не, брато, корсит, бра. Не ми трябва в стоката я има. Моля. Само ако се чудите защо не можете да чувате звукът, звукът се чува на контролера. 4, 3, 2, 1, окей. Колко? 22, мамале. Защо? Отиваме на мисиите пак. Да видя какво. Колко ми остава? Остават ми
48. 48. Защо? Искам бомбосъм. Нямам търпение да получа бомбосъм. Нямам търпение. Мамале. Значи, вижте. Значи, имаше 6 моркова в стоката. А я вижте ей тук, 22. Foxglove. Дай ми. Отивам на сел. Изваждам Foxglove. Тук сел на... Мамале. Значи хора, ще отида... Отивам ей така. Я говоря с тази. Отивам на гейршопа и... мама. Сега пак квестовете да видя. Помпкан, да, винаги получаваме това. Манго! О, ес! Спасявам ги. Тук ще чакам. Аз ще чакам тук за няколко секунди. 50 секунди ще чакам. Ще чакам 40 секунди по-скоро. Да. Като получа бомбосъм, това ще бъде за видеото. И хора, и абонирайте се за канала и лайкнете видеото, хора. О, стоката се след 10 секунди. Окей. Добре, приготвям се. Дори се кашвидя и какво има друго в стоката? О, пипер си. Значи хора, тия ситове ще си ги пазим. Много добри ситове. Чакай, трябва да отида. Мамали! Мамале! О, мамале. О, много малко ми остават да поседя. Моля, искам да поседя. Къде? Чакай, аз трябва да ги поседя.
не трябва да ги събирам. Което е много добре, че... Но, колко малко ми остават? Колко малко? Я че да си видя сейтовете ми. Окей, дай газ. Ау, каза, бля. Колко малко ми остава, колко? Колко малко ми остава? 22 ми остават. 22 ми остават. Бомба съм. Идвам. Отивам да го... Отивам... Кой джойнна? Ели. Ели България джойнна. Какво ми пише? Видео. О, мама, леко стана. Видео. Я чайте. Моля, сколько... Тук гледам през чата. Окей. 40 милиона. Ма каза губих 40... Каза губих 2 милиона. О, да. Вече знам. Аз тук купувам тъпите морковиче. Морков сид. Рили. 22 ми дай, молата. 22 моркова ми да. Девет, 8, 7, 6. Арбе, разкарай се! О, май. Охаха! 11 ми остава. О, Sugar Apple Seed! Ено тук ще ми взе. Sugar Apple! А какво? Аха! Мамале. Sugar Apple не съм виждал куче да ми даде. Ама за грейпси, да, и мъшрум. Sugar Apple Seed. Какво е това?
Този бинсток. Мамале. Значи хора, отиваме и тук, що ми кое... О, 10 ми остават. Мамале, моната. Ще имам бомбосъм. Не, ще си ги купа, Малата. О, няма да ги купувам. Ще взема... Какво? Sugar apple seed? Seriously, bro? Sugar apple seed? Не съм виждал кучето да ми даде. Ми остават 9. Мамале. Не съм. Мамале за 9. О, мамале. Това е. О, мага. Тук снимам са 27 минути. Аре, sugar apple ми. Молята. Не чуят видео. Хора, ползвайте Golden Lap. Знам, че не са добри, но ви дават ситове. Безплатни ситове, без да ги купувате. О, тя е лефна. Що па-лефна тя? О, но виси! Стоката ще дойде след 50 секунди! Голден лапа ми! Моя голден лап ми дай. Дай, бързо! Осем морковът ми трябва. 8 ми трябва. 3 ми трябват. 7 ми трябват. Я? Що сърцето ми тъпа. Добре, като сложиш 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И последния сид. Чакай! Как? Окей, нещо стана. Купих още 3. Дай ми, Дай ми 4, ако нещо стане.
Па извинете. Ще получи ли бомбоса му? Ще го получи ли? Ще го получи ли? Окей, ще го получи ли? Получих бомбоса! Бомбосам! Хора! Получих бомбосам сида! Добре, Ейчен пак. И хора, това ще бъде за видеото. Айде, чао!